богатија, тој един е Тургут. Ти перфектен си, караш јаките коли, Хикс шестица, М50 Макларани. За всяка жена мечта си ги имаш точни пријатели. За кефа си плащаш ти, кој ще те събори от тях? Няма кој, Тургут патрона си. Круприетата бягат, змяма да те стигнат. Ще са на земята още преди да мигнат. Идват като лавове, накрая ще се седнат. Палиш Мюнхен и вдигаш цяло Пазарджик. Всеки се страхува от погледа ти леден. Движиш си нещата, всичко там както трябва. Пътуваш като самолет с тая Хикс шестица М50 от Мюнхен до Пазарджик. Всички ги размаза. Нагледах се на фалшиви приятели, усмихнати души за парите ми. Защото помня дните, когато стоях си сам. Ще успея сам, без да се предам. Елегантен, интелигентен мъж на място си, Тургут. Тайгате, най-богатия, той един е и Тройгут. И перфектен си, караш яките коли, Хикс шестица М50 Макларани. За всяка жена мечта си ти имаш точни приятели. За кефа си плащаш ти, кој ще те събори